Slimirlanma. Onlar içeri dalma. İyi Mike. Ha, sana ara verme ne merak bu? Ya kaçta araba tuttu? Kullanma. Боже, ние сме първите! Пичове! Bunun balonu bitti anuştu. Ey. Kalkayım koca kafana seni. Vurdun musun çekmiyor. Bizim balon namur çok sağlam. Arkadaki hiç bakmadım duruyor. Durma. De aynı. Kalkayım ağzına sen kalkayım ağzına. Dayo. Bunu çekmeyeyim ha. Aa arkada balon duruyor. Ay. Çekin abi beni tamam. Tamam çek hadi. Ha tamam çeksin şey. Çek çek. Seni kaçır. Aa çekeyim sizi. Ne что? Витка шпин виши един. Виж сега, дай да се разберем. Тия хора всички не могат да влязат. Това е родилно най-близките. Ама не може да 20-30 човека. Ще се качат. Само най-близките. Защо трябва да идват всичките на тук? Ари. Kameracı dalıyız var. Sandat. Семената му. Са така. Принцеса Кадрия. Тя е гене. То бутрозно. Принцесата. Гола. Гола е боса. Както дошла от Ория. Айде, чакай се. Бери телефон, чекай. Колко? Обратно ли? Колко направите? Що ми го даде така? Що ми го даде така? Ще е добре. Да не му да ме. Чакай. Няма да идеш ръка. Къде е? Чакай, махай. Са си хорила станати и 4 години.
Да, трябва шинкер, а то тук има и друго. Да, държи отгоре да го хване по-добре. И чорапи ще трябваше. Отгоре да хване чорапите да накъсне. Има води. Точно това не дънто. То по-лесно първо водито, после това. Ама то... Вече едновременно не можеш. Това са води, аз мислех, че прикачем. И аз стане да тъндат. Айде и така. Бързо. Ръцете в устата, задължително. Кой по-як? Я го откопчай, това че направо не може. Са тия стегнати хопчета не мога да го отворя. Само едното или ли? Вече по-лесно да се облича. Само така, кой да чакай, ви бързай. Ръцете не седат. После къде се ga навряла? Много яко. Бащата е яка. Еми хубаво. Виж го какъв е. Чакай, после да го гледам, сега му работа. Коншуй да бъде. Коншуй да ли? Той ще ги гледа. И говори вика. Чакай да държа крака да воя чорапа по-бързо да стане. Така да подбавила ти мека. Държа така. Държа другия. Айде 2000 лева. 4 ли ще вземем от нея? 4. Може да продаваш ли? Еми 4. Когато порасне. Когато се ожени вече. 4000 лева готови са. Браво. Значи има сметка да е женско. Що се продавате бе? Нали производство жените па се продават? Няма ли любов тук или само търговия? Хем любов, хем пари. Ай, двете. Значи ако нямаш пари, няма мой се огнеш. Кали зара? Ние на калайджите ще го продаваме. Ей, 20 на калайджите, бре. 20 000 Няма лева. от табули корена да гледаш. Калайджите са женат помежду си, не е ангелки. Викаш, ще да порасне по-лесна работа. Чакай малко. Айде пак. Те ръце, сладки ръце. Мани ги те ръце, за така. Нали моите ръце за новата, ма? Гледай го, само ръце стъпче, ма сладките ръце, да дърпам ръката сега. Така. Принцеса лодка. Чакай сега. Давай ръцете да видим къде са. Боже да ти Давай. Оле, тя не може да изкараш от устата ръцете. Дай. Да, ще ме Ей, ти не ли я крали? Да си изиди ръце. Да си изиди ръце и става мама. Много сложни рокли. Кой е пръдна? Тя ли? Или с устата? Нещо се чу. Беше насрана, ли? По-друго копче няма. Няма, само две. Страта има. Нагоре. Още нагоре. Jeszcze trochę. Żadnych, a za 2 dała go 9, to będę go tylko... Кая. Не си кори, сама е стора. Aqui vai ser coisa boa. Лош копче. Да. На тия роклички сложили тия копче. Ох, сладка ръка. Дай кръка малко там.
Ще може ли първо шапката да слагам и после това ще дам? Сега за снимката ще сложим вола. Добре, айде. Върх шапката е че да извърваме. Принцеса и мама. Принцеса. Бере. А та ръка колър къде ти га турава? Да не е в устата. Айде, снимайте. Върнига малко към нея. Към него ли? Там келна паща, доста. Остави го малко да си. Не, надолу. Не искаш да легнеш? Да. Добре, да я снимай така. Значи, Всеки долу. Керла кек снимка, брат. Айде снимай. Чай се дръпна да А кара съм каза да направи реклама ме кера. Та керла кек, съм ти зна керла. Готови ли сте? Айде, ще завием отделки. Добре, завием. Готови ли сте? Чакай той посет. Айде. Нека да стои панделка. Нека да стане. Зион, той ще гледа. Айде, вънка да бъде. Айде, Вънка ще го дам. Айде. Айде, това ръката в устата. Та ръка. Разгледам си снимката във водената. камера че кол взел каза. Една подзавка мога. Нищо няма, айде. Да видим кой е там. Да видим кой е там. Ей там. Чего? Чакай. Вие по камерата. Aldartı bonbonlar gidiyor. Gitme arı kocanın yanına. Beni çek güzel aç. Açma. Sapinle kamera. Gel aç kekimiz. Çek.